Здравейте на всички, аз се казвам Петю. Сега въпросът е, чудите ли се дали да ходите на курс по маркетинг в Пловдив? Защото Петър Дяксов, един от малкото експерти в тази сфера, други месец организира такъв курс. Бил съм на него и съм много впечатлен, защото съм научил много полезни работи. Така че, ако се чудите, спрете, отидете и няма да съжалявате.